Хайде да направим една пица. Тук съм разтворила в прясното мляко малко мая, нарязала съм си нещата, които ще сложим отгоре и започвам с тестото. Сложих брашно, сода, малко олио и маята и започнах леко по лека да прибавям брашно, за да не стане прекалено твърдо тестото. Ако прекаля с него, започвам да си го меся, докато стане желаната мекота. Накрая ще видите как трябва да изглежда. След това ще го разточа и ще сложа желаните подправки отгоре.